един анбоксинг, който ще направя. И това на новия ми лаптоп Asus TUF Gaming, не съм много сигурен точно как модел ще е. Но ще направя анбоксинг и нека започваме. Това ме е чисто новия лаптоп и съм много хайп за това. Ето го. Сумка ще го извадим. Тук има дисчета, предполагам, че с драйверите, които ще трябва да ги инсталирам след това. Тук предполагам, че ще има някоя лепенка. Не, има си опъсване. Това е кашона, който вътре се още има. Да, кабела. Ето. Ако мога го покаха. След това. Тук е някакъв друг подарък, че нещо. Кой е това? Сещам си, кой е това. Ето го. Това е допълнително. Това няма ги вадам, че не е нещо. Ще оставя кучета на страна. Ето го и лаптопа. Не, са трябва да го извадим сам. И ето го. Много е добре. А сега само ще си го поставя на билото. И ще ви покажа как работи. Ето го. Да. И добре, за сега това ще, когато го сложа на бюрото, ще ви го покажа. И да, хора, ето го лаптопа вече включен, имам на подсветка. Ето, това е, тя е червена, но аз сега няма да използвам тази клавиатура. Клавиатурата ми пипа на ОК, като виждате, ето тук има малко hidden shit. Ще има стрим, че след малко, пускам го след това видео. След няколко дни тест на този лаптоп, т.е. 2 дни гордо. Мога кажа, че съм адски доволен от лаптопчето. Игрите вървят адски добре. В смисъл, за тази цена, която съм го взема, адски добре. Мисля, не мога да си представите колко съм доволен. Тук са ми иконките. Това е wallpaper, не съм го слагал. Аз още не съм сложил никакъв wallpaper. Това е по дефолт, не го сложа. Сега ще пуснем някои игрички. По-скоро ще пуснем Fortnite да видим как ще се представи. Геймплея вървеше изключително плавно, както можете да видите на някакви оптимални настройки. Върва на... Съм много силен да се вижда. Изкарваме някакви 120-130 FPS, най-вероятно няма да се види. Но изкарвам 120-130 FPS, на максимум настройки, сега ще ви кажа колко изкарвам. На Epic изкарвам около 90-100 FPS. Но... Фреймрейта на най-високи настройки не пада по-малко от астрономатика камерката. Геймплея... Ощет, лагна ме. Но геймплея на играта не пада под 70 FPS. И през повечето време се държи горе-долу на 90-100. През това ще мина, тъй като не знам какво е. Да, но аз не обичам да играя на Epic, защото да знам, не ми харесва да играя на Epic. За сега ще поигра още малко, но не знам това като цяло от теста. Това е много разпределен. Тя е една безпадна кръжа, която е видео. Което е...
Пока, пока, пока. Все.